Здравейте на всички! Добре дошли в днешното ми видео, което ще бъде отново нещо ново за мен. От около 3 седмици съм в Америка, като първата седмица пътувах, от която идват влогове, обещавам, но имам проблем с обработването. Вече 3 пъти започвам да обработвам и 3 пъти ми се проваля видеото. Следващите видеа ще бъдат влогове от Ниагарския водопад, Вашингтон и Ню Йорк, така че ако искате да видите това, може да се абонирате за канала ми, за да не ги пропуснете. След като спрях да пътувам и се установих на едно място, започнах да обикалям доста и си взех доста неща. Даже всъщност мислех, че не са толкова много, но последния уикенд отидохме с моя приятел до друг град на пазар и там вече беше бомбастично. Така че посъбрах неща, затова реших да ви покажа какво си взех и какво има тук. Ще ви покажа дрехите и аксесуарите, които аз си взех. След това ще ви покажа козметика, която си взех. И накрая мисля да ви покажа какво взехме за моя приятел, тъй като никога няма в тези видеа неща за мъже, а пък ние имаме нашите любими хора или пък може някой момче да гледа. Така че мисля, че и това би било интересно. Така че е време да започвам, за да действам. Първо нещо, което си взех е ето тази синя сравнително съвсем платениска. Това имитира паети, но всъщност не са паети. Съвсем обикновена тениска за ежедневието. С дънки би се комбинирала страхотно. Това преминавам към второто нещо, всъщност, което си взех, което са ето тези къси панталонки. Съвсем стандартни панталонки на Levi's. Забравих да кажа, че предната тениска беше от Tommy Hilfiger, но това са къси панталонки за лятото и, например, те с тениската биха се комбинирали супер, смятам. Така че съвсем нормални дълги панталонки нямах такива, така че реших да си взема едни. Друга съвсем по-стандартна тениска, която си взех е ето тази тениска на поло. Имала съм вече една такава и са много мекички, затова ще си взема още една. Този цвят е малко по-нетипичен за мен, въпреки че много хора са ми казвали, че синьо ми отива, но просто не го нося много. Но точно за това реших да разнообразя. Има и други неща, с които съм решила да разнообразя. Така че това ще е една тениска, която може да се съчетае с страшно много неща и смятам, че ще нося доста пред лятото. Една друга тениска, която си взех е ето тази на Coca-Cola. Тя е доста голяма. Короб ти всъщност седи развлечено. Нея си я взех, тъй като бяхме поканени на едно парти, което беше тематично и темата беше 90-те. И в последния момент, един час преди партито, трябваше да си намеря аутфит и отидохме до един магазин. Когато видях ретро надпис на Coca-Cola, си казах това става, така че си я взех. Забравям да казвам марките. На Coca-Cola си е на Coca-Cola. Предната синя тениска беше на поло, мисля, казах. И идваме към едно поло, обаче истинско поло, което е на Tommy Hilfiger. Носен флоре с червено, тъмно, синьо и бяло. Има тук един лек елемент, на който пише Hilfiger. И тук има копченца, но иначе си е обикновено стандартно поло. И тук идва време за, може би, по-спортните неща, които си взех, които са повече, тъй като тук, както знаете, се обличат доста неглиже и това наистина е така. И имат страшно много такива неща. Първото нещо, което ще ви покажа, отново нещо, което е за по-есенния, зимния сезон. Това е една блуза, блуза, която е от Nike. Интересното е, че всъщност материята, не знам как да ви опиша, но материята е доста мека и дебела. Някаква серия, която е Hyper Warm, т.е. трябвата е доста топло и мисля, че за зимните месеци, за ски също, като термобело, мисля, че може да се използва доста добре. Всъщност това е блузата. И има и към него клин, който изглежда ето така, съвсем обикновено пак. Пак е в същата шарка. Тук на краката има такива, което е готино да не ти се вдига, особено преди зимните месеци. Блузата също на ръцете има такива за палчетата. Цяло доста качествено сетче, което смятам, че ще си нося с години. Е нещо, което да, може да намери много употреби. Но друго по-спортно сетче, което си взех в доста странен цвят за мен, е това анцукче, би го казала, на Calvin Klein. То се има горнище и долнище. Горнището, това, което много ми хареса, е, че е от тази страшно мека материка. Ужасно удобно е. Обичам да ходя да нося свичери. Като цяло не излизам навън много с анцузи. Ето това е долнището на качола. Има надпис, горе с ластик и връзка всъщност. И двете има. Та исках да кажа, че като цяло много не излизам с
така цял анцук. Това е едно наистина много готино сет, че мисля, че би било доста удобно при пътувания, на дълги полети и може би мога да се престраши и да излезе някога с него. Просто много не обичам да ходя навън по анцузи, но пък доста ми хареса в по-интересен цвят, нещо по-различно, тъй като следващото нещо, което ще ви покажа е възможно най-стандартното нещо и това е просто един черен анцук. Отново е на Calvin Klein. Първото нещо беше на Calvin Klein, то се видя. Къде не го пише, освен на връзките при този анцук. Първо си взех черното, тъй като ми трябваше някакъв анцук, но след това видях другото сет, че ми се стори по-интересно, тъй като може би не знам дали съм имала цветен анцук или дори да съм имала нещо различно от черно, е било много отдавна. Така че и по тази причина си взех това. Друго нещо много интересно, което си взех е ето това червено елече, което тук е шушлеково, отстрани е като с ластик, по-различна материя. Отново е страшно приятна материя. Цепът е черен мат, който също ми допадна. Зато е по-дългичко. Той е от Michael Kors. Честно казвам, също не си спомням от кога не съм имала елек. И в последните месеци, година ми се искаше да имам елек. Така усещах липсата на елек и пъти, в които мога да си го облека. Още съм на половината и вече се изморих да говоря. Преминаваме към няколко неща за спорт. Първото нещо, което ще ви покажа е един спортен сутиен, който е от Victoria's Secret. Много ми допадна. Цвета му е супер сладък. Материята е като на бански. В момента са доста модерни всички бански и такива неща с някакви такива линии. Така че ако ме видите на плажа или на снимка от плажа с това, да не се отчудите. Мисля, че съвсем спокойно мога да си го нося и като бански. Може би единствено ме издава надписа Victoria's Sport, но пък кой ще забележи това? Да. Ех си и още един спортен сутиен, който ето това много красиво синьо, на камера изобщо не се вижда. Доста е светло, в момента използвам дневна светлина, така че това не е съвсем истинският цвят, но това е едно много красиво синьо. Страшно това го носих бюстие, спортен сутиен и е много удобен. От Calvin Klein е, мекичък и да. И сега имаме два клина. Първият е един клин, който е доста странно отново за мен. Шарка, въпреки че за клинове за фитнес обичам някакви шарени неща, харесва ми като тренд. Този не е идеалният клин за фитнес, тъй като не е съвсем направен за фитнес, но е ужасно мека материя, така че може би няма да ходя на фитнес с него, а по-скоро ще си ми е за вкъщи и въобще е страшно удобно нещо, така че им някакси не знам какво ми хареса. Имаше го и в лилаво, но много ми хареса това тюркоазно. Второто клинче, което си взех е ето това черно, изненада. Черен клин на Calvin Klein отново, съвсем семпъл, вече от спортна материя и е като за тренировки. Трябваше ми някакъв черен клин за тренировки. Така че това е от тези basics. Следното нещо, което забравих, тъй като все още си седи в плика, е едно сетче, което обаче, който и да показах вече без да го пробвам, не мога да пада, така че не знам как ще ви се стори, на това са едни зелени панталонки на шарени точки. Това са панталони с висока талия, доста широки, които за отгоре имат ето това топче. Трябва да се пробва, за да видите наистина как стои. Много е сладко, на мен много ми допадна в магазина и смятам, че за лятото би било супер. В това видео не пробвам нещата, тъй като ако тръгнем да ги пробвам, вече ще стане ужасно дълго. Но може би на някоя снимка в Инстаграм ще ме видите, ще си сложа Инстаграма някъде тук, така че ако ме следвате там в някакъв момент, най-вероятно ще го видите. Но просто много ми допадна, в магазина беше на манекена и ми хареса. Той е от марката му е Sienna Sky, не съм я чувала, взех си го от магазин тук. За мен лично марката е непозната, но наистина много ми хареса, много е сладко. Имам едни обувки, с които би се вързал перфектно, за съжаление са в София. Но и това всъщност са всички дрехи, които си взех. Едното нещо, което наистина не ви показвам, са няколко чифта бело, но няма да го показвам. Ще ви покажа обаче едно нещо, което е ново за мен и реших да пробвам. Това е бело, което обаче е специално за трениране. Предполага се, че може би ще диша повече или не знам, не съм го пробвала все още, но за първи път пробвам нещо такова, което е специално за това, така че ми е любопитно дали ще ви дам мнение за него. Може би, ако някой се интересува, може да ме попита и ще му дам мнение, но да, просто реших да го споделя, тъй като е нещо по-интересно. Държа да вметна, че това са доста неща за 2 седмици, но тук наистина има магазини, в които всеки ден има нещо различно. Всичко е на страхотни оферти и
просто човек не може да се сдържи, особено някой като мен, който обича да пазарува. Време е да преминем към аксесуарите, които си взех и косметиките. Мисля само 2 аксесуара. Това е първата чанта, която си взех. Тя е на Nine West. Има ето такава мини дръжчица и голямата. Имах нужда от някаква по-хубава черна чанта. Тази има и малко бял, което също ми допадна, защото е по-различна. Втория аксесуар, който си взех и мисля и последен, може би, е един часовник. Това е часовник, който всъщност по-скоро е, може би, може да се счита като бижу, а не като часовник, тъй като от някаква съвсем непозната за мен марка Caribbean Joe. Много ми хареса самия му дизайн, според мен за лятото това би било много сладко с това папагалче и просто реших да си го взема. Окей, има още 2 неща, които може би биха се счели за аксесуар, тъй като не са бюти продукти или от някаква степен са, не знам какво са, но едното е една пинсетка, която е мини пинсетка на Tweezerman. Чувала съм доста за тази марка и са сравнително по-скъпи продуктите, така че ми е любопитно дали има нещо по-специално в тази пинсета. Хареса ми, че има кутийка, когато се пътува да си е в кутийката. И просто отново беше на добра цена и реших да си я взема, за да я пробвам. Абсолютно същото описание мога да кажа и за този продукт, който е така познатата четка, предполагам за доста от вас, Tangle Teaser. Това е една четка за коса. Взех си я в по-мини варианта, тъй като е по-удобно за пътуване. Ето с такива нанашчета, отстрани е розова. Тази има като предпазител, който на мен лично ми допада, защото по този начин зъбците няма да се чупят толкова бързо, най-вероятно и въобще огънат. Като цяло това, което се казва за тази четка е, че не скубе толкова, щади косата. Съм четката от около седмица, може би, и наистина не скубе и ми е доста приятно да си реша косата. Така че за сега имам позитивно мнение за нея, но няма да изказвам мнение за нито един от продуктите, тъй като ги имам твърде малко време, за да давам някакво мнение. Но четката за сега ми харесва. И стигнахме до бюти продуктите. Почвам с 2 продукта от Victoria's Secret, в които говорих в видеото ми с празни опаковки, което ще сложа отдолу, ако се интересувате. Това е ново мляко за тяло, което си взех от тяхна лятна колекция. Ароматите, както вече казах, са сладки на всичко. И си взех едно боди спрей, че ето това са миналия път, всъщност нямах да ви покажа, но ето това е боди спрей. Погледнете колко е огромен, с това може да се пръскаш постоянно. Мирише много сладко. Аз се цъцкам ето така. То е боди мист, така че не е като парфюм. Няма да удуша хората, но е страшно приятно, на някакви лилии, много лятно и свежо. Други 2 гордо идентични продукта, които си взех, са на Body Shop и на Shiseido. Надявам се така се казва марката. И 2 продукта са хидратиращи лосьони, бих казала най-просто, които редувам и все още нямам конкретни мнения за тях, но не са лоши продукти, но да, по-късно бих ви дала мнение. Нещо друго, за което говорих в празните ми опаковки, са балсамчетата на EOS. Взех си това, тъй като е нещо по-различно, формата му е по-различна и е weightless, т.е. би трябвало да е някакъв още по-лек, различна версия на балсама, така че за това взех да го тествам. И следващото нещо са едни мини сладурчета на OP. Това са 4 лакчета в супер готини летни цветове. Всички цветове ми харесват. Мисля, че от всички цветове имам някакви дрехи, така че всичко могат да си паснат. И тъй като не си бях взела за топ много лакове, когато видях това, ми допадна супер много и преди съм си взимала такива сетчета на OP с малките лакчета. Те са наистина малки. Както знаете, доста пъти, поне при мен, не се лакирам толкова често сама и лакчетата се развалят, докато това е, ето го, вижте колко е мъничко. Дори да се развали няма да ме яд, колкото когато е голяма опаковка лак. Взех си 2 продукта от марката Estée Lauder. Първото нещо е една пудра. Твърде малко пъти съм я ползвала, за да ви кажа мнение. Ето това е опаковката, доста е готина, има огледалце вътре, така че откъм опаковка е супер. Второто нещо е ето тази спирала. Отново опаковката е страхотна. Ето така изглежда. Интересно при тази спирала е, че четката е различна в двата и края. Трудно ми е да я фокусирам, но ще ви покажа на кутийката. Ето как изглежда четката в двата и края. Има 2 различни страни за дължина и за обем, така че това ми хареса. Взех си едно малко сладко бебче от Too Faced, което е наистина много малко, но пак казвам, аз страшно харесвам travel size продукти, особено за гримове, тъй като са лесни за пренасяне. Не ги употребявам изцяло в доста от случаите, преди да се развалят, така че това е един бронзър, който има 2 цвята. Общо си го взех основно когато пътувам, за да е по-компактно.
Това нещо е една единична сянка за очи на Kat Von D. Тя е съвсем стандартно бяло, че бих казала перлено, и казах си, че няма да казвам цени в този клип, но просто няма как да не ви кажа причината, поради която си взех точно това. Не знам каква е съвсем реалната цена на тези сенки, но вярвам, че съм го виждала около $20. Това нещо си го взех за $1, така че просто нямаше как да не си го взема. За такива намаления и промоции говорим. Как да се държи човек? Последното нещо е този доста интересен за мен продукт. Това е продукт на Urban Decay, който е продукт за премахване на грим. Продуктът е под формата на стик, който всъщност си мажете лицето, то разтапя грима, след това измивате и трябва да премахне всичко. Много не искам да давам мнение, тъй като съм го ползвала твърде малко пъти, почти не слагам грим тези дни, така че не мога да кажа истинско, не истинско, а обективно и реално мнение. Ако някога стигне до някакви празни опаковки, ако въобще направя пак такова видео, може би тогава ще видите или ще чуете мнение. И това бяха всички неща, които аз си взех до сега. Доста е плашещо, че е само до сега, тъй като имам още 2 месеца тук. Пак трябва да мисля как ще връщам всички тези неща, така че... Така, минаваме набързо и през мъжките неща, които взехме в събота. И сме готови с всичко. И тук започвам с дрехите. Първото нещо е една тениска, която лично на мен ми харесва супер много. Отново е в това готино синьо, което в момента на камера не се вижда, с малко розово на Nike. Много ми харесва, супер готина е за лятото. Втората тениска отново е нещо по-стандартно. Това е от тези тениски на Tommy Hilfiger с якичката в тъмно синьо. Тук има лек червен детайл на ръкава. Но като цяло аз харесвам тези тениски. Смятам, че това е една доста готина опция не само за подарък, давам ви идеи, дами, тъй като е нещо универсално, но и ще става и за по-елегантни, и за по-спортни поводи, така че момчета, когато не знаете какво да облечете, дали трябва да сте официални или не, може да сложите нещо такова. Последната дреха всъщност в този мъжки хол е ето тази дънкова риза от Calvin Klein. Знаете, че денима е доста модерен в момента и стои страхотно. За съжаление няма как да ги покажа. Ново нещо, което може да бъде съчетано с доста различни видове панталони. Нещо, което е спортно елегантно, бих казала. И... да, тя готина риска. Тук имаме бельо, само че него ще ви покажа, тъй като е в кутия и не е нищо... Вау! Просто едни боксерки, но супер много ми харесват цветовете. Тези основно, тези са много яки. Минаваме към два аксесуара. Първото нещо е един колан, който е от Levi's. Стандартна катарама. Интересното е, че е въртяща, т.е. от тази страна е кафяк, а от тук се върти и става черен. Масово правят коланите вече така, особено мъжките. Видях и няколко женски такива, така че и при нас идва това. Но на мен лично тази идея ми допада, тъй като имаш 2 в 1. Това също, между другото, за мен е един доста добър мъжки подарък, тъй като никога не е излишен един колан, особено при мъжете, и ако е качествен и могат да си го носят толкова време, е топ. И последните 2 неща, които имаме, са 2 чифта обувки. Първият чифт не е мое точно сезона, но искам само да видите. Погледнете какво нещо е това. Моя приятел носи номер 46, аз нося 37. Ау. Това са едни стандартни Timberland. Взехме ги в момента, тъй като бяха отново супер добра цена. Приятел няма до сега Timberland, между другото, и преди не ги харесваше. От известно време обаче се чуди дали да не си вземе, тъй като за зимата това са наистина страхотни обувки, стават по-ходи. Ако си малко по-официален, е по-добре, отколкото да свършиш някакви маратонки, така че наистина една добра обувка. И стигнахме финала, който е един чифт маратонки. Това са едни стандартни, вече бих казала стандартен модел за Nike маратонки, които са за трениране. Това е страшно лек модел. Супер. Един страшно лек и мек и огъващ се модел. Много са удобни за тренировка. Моят приятел е сменил поне може би 5-6 чифта вече такива различни цветки. Не се отказва от тях, защото са много удобни. Моите маратонки за трениране са също подобни, пак на Nike с твърда такава подметка. Така че и аз ги препоръчвам. Така че това е всичко. Надявам се видеото да ви е било интересно, да сте намерили някакви вдъхновения за нови аутфити или въобще за някакви неща, които можете да си вземете и вие. Това е основната причина аз да харесвам тези видеа, тъй като доста пъти
взимаш някакви идеи от тях, така че поне аз всъщност го правя, а и обичам да гледам нови неща. Това е за мен като някакъв вид онлайн шопинг. Както казах, идните 3 видеа ще бъдат влогове от 3 различни места, така че ако искате да ги видите, абонирайте се, за да не ги изпуснете. Сега ви казвам чао, много целувки и до скоро!